Тази приказка с тъжен край започва в бургаското село Каменово през 1965 година. На 12 декември се ражда момиче. Кръщават го с българското име Румяна. Момиченцето е слънчево дете, пристрастено към природата и животните. Семейството, без да иска, го въвлича в мистерията на българската народна песен. Мистерия, която Румяна предава на двете си деца. Дъщеричката и Мариана вече желая да тръгне по пътя на майка си. Път, който среща Румяна с голямата й любов, певецът Любо. Първите й опити като певица са на 5 години, първият музикален инструмент – пианото, първият професионален ангажимент – ансамбъл Странджа. През 1991 година се ражда истинската звезда. Румяна променя имиджа си, запазвайки естествеността на женската си природа. Символ на връзката и с традицията е красивата и дълга коса, която нито една мода и стилист не могат да променят. Това е част от представата на различни поколения за българката. Искам в тези модерни времена да запазя знак, който да напомня по нещо за Йовковата Албена или Славейковата Ралица, призна Румяна в едно свое интервю. Морето мълчи и не чува.
щастлива. Обичай хората, защото те много ти обичат. Тя е моята пещера. Аплоз! Румяна, аплоз! Аплоз! Искам така да пееш. Отрез. За никога не е тайна, че живеем заедно с Румяна. От професионална гледна точка мога да кажа само, че завиждам, че е прекрасна певица. И мога да кажа на другите колеги да последват това, което тя е направила. Бургазлийката бързо си проправя път не само в сърцата на публиката, но и сред професионалните музиканти, които не пестят суперлативи за изпълненията й. Доказателство за таланта и оценен още приживе са многобройните награди, сред тях наградата на списание Нов фолк и наградата на телевизионното предаване Хит коктейл. Наградата на зрителите, определена от всички зрители на канал 3, се печели от Румяна! Честито на Румяна! Аплодисменти за любимата ви Румяна! Дами и господа! Вашата скъпа избранница Румяна! Спяваме, Руми! Както винаги, Вутанев е много галантен и доведе тук певицата, която печели наградата на зрителите. Честито, Руми! Сега е моментът да поплачеш, да благодариш и да кажеш това, което ти е на сърцето. Аплодисменти за Румяна!
Добре, ще си го държа. И така, съм много, много развълнувана. Просто не съм очаквала. Сигурно се личи по гласа ми, нали? Искам да кажа на всички, които са избрали точно мен, да им кажа, че много ги обичам и че винаги се надявам, че ще правя хубави песни за всички вас. И пожелавам на всички мои колеги, разбира се, и много успехи. Много ви обичам. Промяна! Те години професионален живот като солов изпълнител са напрегнати. Промяна реализира 8 албума, сред които Обичам да живея, Вечната обич и Ден след ден, 3 компакт диска и 4 видеокасети. Обичам камерата, не се плаша да застана очи в очи с нея, защото няма какво да крие. Нашето изкуство е важна искреността. Публиката безпогрешно улавя всеки фалш и лъжа. В студиото се чувствам като у дома. Обичам да опитвам различни неща, признава певицата в едно свое интервю. Промяна от малкото певици, които правят различни версии на хитовете си. Една за студиото, а друга за концертите.
вечната обид сега, праща ни своята стрела, нека прости и да бъде пак щастливи. Вечната обид сега, праща ни своята стрела, нека прости. Да видя очите и да погаля нежно с пръсти косите. Моя обид чакам стъпките в мрака, тебе очаквам. Ти си моята магия и не мога да крия моята любов. Вечната обид сега, праща ни своята стрела, нека прости ми да бъдем пак щастливи. Вечната обид сега, праща ни своята стрела, нека прости ми да бъдем пак щастливи. Връзката ми с музиката започва, може би, от моето създаване, защото тя е в моят ген. Аз произлизам от кавалджийският род, родът, който се е славил с пеенето, с танцуването и с свиренето на народните песни. Баба ми на времето е водила всички лазари, всички хора и е била лична мама, много е пела. Може би оттам и аз съм получила тази обич към нашата музика. Вилки разни съм набрала, вилки разни съм набрала.
сега имам издадени 7 албума, 5 от които с така наречената музика поп-фолк. Това е музика, която не е чужда за мен и за много хора, които имат нужда от нея. Тя има голям успех и на пазара, и навсякъде, може би, по дискотеките и заведенията. Най-популярна станах специално в този жанр с песента «Две очи разплакани». Аз много се радвам, че тя е харесвана не само от тези, които обичат поп-фолка, но от тези, които не го обичат. Два от албумите ми са с българска народна музика, български народни песни. Именно с такъв съм започнала. Това е първият ми албум, който се казваше «Песни от странджа». Той беше с тракийски, странджански, една македонска и една добруджанска песен. Yeah.
ще отключи. В 1999 година. При автомобилна катастрофа край село Блатец загива Румяна Андролова. Колата е управлявана от Любо, приятелят на певицата, и се блъска челно със скоро 150 км в час микробус. Румяна загива на място. Жестоката новина е водеща във всички национални медии. Почитателите обаче не вярват. Те мислят, че това е лоша шега, грешка, рекламен трик. Всички радиостанции въртят, две очи разплакани. Последното желание на певицата е да бъде погребана в родния си край. На централните бургаски гробища се стичат хиляди българи, които искат да се простят с тяхната Румяна. Част от колегите й не издържат при гледката на отворения ковчег. Никой не вярва, че Румяна я няма. Фаталният ден събира на една сцена певци, които до този момент не се поздравяват. Паметта на Румяна ги помирява. Мъката по разплаканите им лица е краят на приказката за слънчевото момиче от Бургаско. След Румяна остават песните и усмивката й, очакването от срещата с нейното изкуство, двете й деца, които още не могат да повярват, че майка им е няма. Днес за сирачетата се грижат издателите от Милена Рекърдс и най-добрата приятелка на Румяна – Диана. Всички твои грешки мога да простя.
Песните, които съм записала и съм запечатала, са песни, които най-много съм пяла и най-много са ми търсени по сватбите. Мисля, че те заслужават да останат незабравими. Най-хубавото от всичко това е, че аз получих много обаждания от колеги, от хора, които купнеят за тази музика. И най-ценни за мен са обажданията от децата, които може би това е единственият начин, по който, чрез който можем да достигнем до тях. Децата много харесват тези песни и за мен това е истинска чест. Te amo, como te amo.
Има нещо съдбовно в това да си тръгнеш от този свят с българската песен. Първият и последният албум на Румяна са изцяло с български народни песни. Сякаш съдбата се бе погрижила да изпълни последното й желание, да я запомни публиката с българските песни. Защото там, където изкуството е искрено, има памет. И тя е по-силна от музикалните моди и вкусове. Чари избираше. Дето си няма гергана, миличка майка и татко, маката да си скаже, на сърце да й олегне. Дето си няма гергана, миличка майка и татко, маката да си скаже, на сърце да й олегне.